Анифе и Аптилязим от кърджалийското село Зеленикова настояват за изграждане на канализация, която да отвежда отпадните води. Става въпрос за махала Горно Зеленикова, където по думите на съпрузите, към едни къщи имало изградена канализация, към други не. Техният дом е от онези без канализация. Твърдят още, че отпадните води се изливат направо върху улицата пред домовете им. Миризмата била нетърпима. Канализацията да се направи в цялото село. Гледам на едната част, казаха ми 15 000 лева струвало това, дето са направили. В нашата страна няма. 5-6 къщи имат, останалите нямат. Пускат фекалните води, кой къде си, му е това удобно. С месеци не сме отворили прозорците. Всичко тече на това, на самоволие. Не можем никъде да пуснем тия мръсоти от туалетната. Това искам, да се направи канализация. По повод искането им през годините са подавани редица жалби до местни и държавни институции. В отговор са извършвани неколкократни проверки. Констатирано е, че молбата им е основателна. Изготвена е количествено-стойностна сметка и при финансови възможности канализационният клон ще бъде изпълнен. Според кмета на село Зеленикова Ремзие Шериф, канализация в селото няма. По думите и част от живущите със собствени средства са закупили и поставили тръби за отходните води, които са изтичали в септични ями.